Каква е връзката между оралното здраве и системните заболявания? Както казах в предишните видеа, нашата орална кухина, зъби, уста не е изолирана от останалата част от тялото. И ако имаме системни заболявания в тялото, разбира се, те афектират и тази зона. И обратното, разбира се, ако имаме възпаление в устата, имаме проблеми в устата, те афектират останалата част от тялото. Така че връзката между системните заболявания и оралното здраве е директна. И затова много често се случва пациенти, на които се правят кръвни изследвания, има определени повишени кръвни фактори, които не могат да се намерят какви са проблемите. Много често тези проблеми да бъдат дентални и всъщност с решаване на едно възпаление тези показатели да бъдат коригирани. Така че системните заболявания сами по себе си могат да доведат до проблеми в оралното здраве на пациента, както и обратното. Какво имам предвид? Че, например, пациенти с диабет, от различните типове диабет, ние като дентални лекари трябва да бъдем много внимателни с това какво правиме на пациентите, защото техните рани заздравяват доста по-бавно, доста по-различно. И е много важно, когато имаме пациент с такъв тип заболяване, правилно да бъде планирана, да кажем, неговата операция или дори неговите почиствания на зъбен камък, защото могат да настъпат доста сериозни проблеми. Всичките тези думи, които казвам, довеждат и до една нужда в моята практика да се налага, преди да стартираме денталните лечения, пациентите да идват с определени кръвни изследвания, които ни дават възможност да се запознаем цялостно с пациентите. Не само кръвни изследвания, комуникация с техните лекуващи лекари, какво има общото здраве, защото общото здраве директно афектира и нашата работа като дентални лекари.